Казвам се Петър Сотиров. Вече от много години, почти 25 години, работя в Полша, където се оказах по семейни причини и работя като преподавател по български език в университета Мария Кюри Склодовска в град Люблин. Аз в началото бих искал само да благодаря за това, че организаторите ме поканиха. Това е едно чудесно научно мероприятие на много високо научно равнище. Изключително съм доволен, защото смятам, че приносите му за развитието, за по-нататъчно развитие на обучението по български език като чужд или като втори чужбина е огромно, тъй като по време на тази конференция бяха изнесени много интересни доклади, които от различен ъгъл погледнаха на проблемите на това обучение. По време на него можех да споделя опит с мои колеги, които работят в различни страни. И оказва се, че част от проблемите са общи, това, което преживяваме, като българистика, като хуманистика въобще. И тук чух много интересни идеи за бъдещата работа, в областта на всички елементи на методиката, както и най-вече при стандартизацията, но много от методите и конкретните приеми при работа с български език като чужд. В момента това, което много ме интересува и което беше центъра на моето изказване, това е динамиката в българския език, процесите, които протичат в областта на български език, които засягат всички негови равнища и как те биха могли да бъдат отразявани по време на обучението в български език, в чуждоезикова среда. Ето, от една страна в България сред носителите на български език се разпространяват явления, които не са кодифицирани, но те стават една обществена норма, а много от тях са дори приемливи. Тогава задаваме си въпрос как ние пред нашите студенти да представяме тези промени, защото в край на краищата, изхождайки от комуникативния принцип на обучението, ние ги подготвяме за реалната комуникация, така че тяхното речево поведение в България и сред българи да не изглежда изкуствено, а за да бъде в голяма степен вписано в реалната вербална комуникация на българите. И тук в това отношение аз чух много интересни изказвания в дискусията, която се разгоря и в кулуарите на конференцията. Така че това е един от проблемите, които ме интересува. И друг, това, което ме занимава, е как в съвременните условия, в които протича български език като чужд в чужбина, при намаления хорариум, намален брой на студентите, как ние да изпълняваме, да го правим по-ефективно, за да изпълняваме целите, които са представени пред нас в основа на европейската езикова рамка. С много неща, но ако мога да откроя две, това е високото научно ниво на докладите, разнообразната им тематика и бих искал да благодаря, да похваля организаторите за чудесната, бих казал, перфектна организация на това мероприятие. Неговата промоция сред много широк кръг, като техническо обслужване и така нататък. Наука, методика, приятелска, колегиална атмосфера, оптимизъм и бъдеще на български език в чужбина.